Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Заплита ли се възелът? Тук е Десислава Атанасова. Игра на мандати? Тук е и академик Николай Денков. Армията и денят на Свети Георги. С нас е началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. Политическата криза и търсене на смисъла. Ще коментират Стойчо Стойчев и Иван Брегов. Смелото сърце на Георги, Петър Георгиев с репортаж за един шампион. В началото вижте кратък откъс. Най-храбрият акт в това, което аз съм докосвал до него, е всички онези хора, които са решили да дарат органите на своите близки и да спасат човешки животи. Няма по-смела постъпка от това нещо. Целият репортаж ще видите, ако останете с Панорама. Ние много ще говорим за смелост днес от най-различни аспекти, включително и от политически. Добър вечер на Десислава Атанасова, председател на парламентарната група на ГЕРБ-СДС. Добър вечер. Сега да започнем с коментар около днешните новини, около взрива на автомобила на главния прокурор Иван Гешев. Как ви изглежда този случай сега, след новата информация? За нас в пленарната зала, които чухме информацията от служебния министър на вътрешните работи, беше шокиращо, защото до този момент всички изявления бяха в посока на това, че семейството на главния прокурор е присъствало или в автомобила, или около, не знам, и децата му и семейството му са били застрашени. В никакъв случай това не стана приятно между институциите да има подобни недоразумения. Нито заместникът на господин Гешев да знае какво се е случило, а да е представил друго за действително, нито от вътрешното министерство да представят различна информация. До този момент от Националната служба за охрана пък изобщо няма информация. Аз разчитам, че наистина отговорните власти съвсем скоро ще изяснят какво всъщност се е случило и по най-бързия начин ще бъдат разкрити извършителите на този акт. Ще чуем и други коментари. Вероятно пак ще се включим отново по този случай в рамките на предаването. Искам да се върнем обаче към политическата криза. Скъсани ли са всички мостове към Продължаваме промяната, Демократична България? Или още има шанс за някакъв компромис там? Нашето усилие в политиката особено е да градим мостове, не да рушим. А съвсем логично е да продължаваме усилията за това България да има редовно и стабилно правителство. Защото не само, че сме натоварени с тази отговорност като първа политическа сила, но и ясно ценим вотът на българските граждани. А те недвусмислено на няколко поредни избора ни показаха не само на нас от ГЕРБ СДС, на всички политически партии, че никой не е натоварен с доверието и не трябва да се чувства самодостатъчен. Никой няма 121 мандата за мнозинство и трябва да търси останалите политици, трябва да гради мостове. В този смисъл аз мисля, че все още не е съвсем изчерпан шанса за правителство. Не е съвсем изчерпан шанса да водим диалог. И всъщност това е едно от добрите неща, които се случиха в рамките на 49-я парламент, защото доскоро най-антагонистичните опоненти ние с Продължаваме промяната и Демократична България, други партии, които ни чегъртаха само преди месеци, преди няколко години, показахме, че можем да водим съвсем нормален и конструктивен диалог. Това обаче нормален диалог ли е? Защото ту харесвате програмата им, ту не я харесвате. Ту може със Асен Василев, ту не може със Асен Василев. Въпросът е, ако това е някаква игра, каква е крайната цел и всъщност крайната цел е да стане правителство с тях или да не стане с тях правителство? Крайната цел е България да има правителство. Тук може да си говорим за игри, но вероятно трябва да посочим и играчите. Защото първоначално
разбира се, ние, оценявайки вота на българските граждани, многократно заявявахме, че сме готови на компромиси. И тези компромиси ще ги правим именно в името на стабилността. Компромис от наша страна беше да кажем, че сме съгласни да не предлагаме правителство с първия мандат, а да водим разговори за правителство с втория, но с ясно разчетена отговорност, с ясна подкрепа, с приоритети, с програма по политики и с представителство в това правителство, което ясно отчита вота на българските граждани. А вота на българските граждани на последните два предсрочни избора е ясен. ГЕРБ СДС е първа политическа сила. Ние постигнахме и друго. Изработихме заедно законодателна програма, което не е малко. Доскоро не можеше да се случи изобщо. Ние бяхме яростна опозиция, когато те управляваха. Ние свалихме правителството с вот на недоверие, макар че то вече беше започнало да се саморазпада. Тоест постигнахме стъпки. Очаквахме добронамерено отношение. Очаквахме принципност. Всъщност, тази управленска програма, която колегите от Продължаваме промяната обявиха, в някои части беше намерила отражение на нашите бележки. По някои теми ние спор нямахме с тях. В други обаче имаше толкова сериозни противоречия и тя беше толкова бледа, не искам да употребявам друга дума, че не можеше да служи за конструкция, платформа за някакво общо управление. Чакайте. И не на последно място. Кабинетът, който те бяха обявили преди няколко дни, дори не беше ни съобщен. Ако някой иска да бъдем партньори, ако някой иска да получи подкрепа от нас, защото те всъщност от ГЕРБ СДС искат само това. Искат само нашата подкрепа. Само, че ние имаме избиратели, симпатизанти. Ние сме партия, системна партия. Ние сме парламентарна група, която има принципи. И можем да подкрепим някого, но трябва той да си дава сметка, че ГЕРБ СДС е първа политическа сила, че следва да се обсъжда, когато се води конструктивен и партньорски разговор, какво е постижимо и какво не. От тук нататък вариантите са няколко. Първият мандат, разбира се, че е наша отговорност. За нас вече от разговорите, които проведохме през тази седмица, е ясно, че има партии, с които можем да говорим по приоритети, партии, с които категорично не можем да участваме в общо управление, теми, по които можем да намираме съгласие. И на мен ми е много странно, защо някой твърди, че се опитваме да говорим с партиите от хартиената коалиция, така наречени. И вие говорите с тях. Например, не коментира, че ние сме коалиция F-16 с същите тези партии. Докато от ПП, например, не гласуваха. Техният кандидат за финансов министър предложен в това управление. Един човек. Това е знаково. Това е знаково, госпожо Атанасова, чакайте да се разберем за мандатите. Да се разберем. Защото вие казвате, бяхте готови да не е от първия мандат. Да. Ама днеска казвате, че или първия мандат, или първия мандат, или нищо, казва днес Бойко Борисов. Аз, честно казано, вече се обърках. Сега, и вие твърдите, че те са единствената ви възможност, и те твърдят, че вие сте единствената им възможност. Те искат с техния мандат, вие искате само с вашия. Или поне вчера сте искали с техния, сега не може. Господин Василев, господин Борисов в деня преди изборите заяви това, което каза и след изборите. Най-стабилно би било правителство с Продължаваме промяната и Демократична България. Очакваха да са първи, нали така? Само, че ГЕРБ СДС беше първа политическа сила и на тези избори. Тоест, ние преди изборите, като вероятно нанесохме щета на нашият изборен резултат, обявихме с кого бихме управлявали,
в рамките на следващ мандат в 49-я парламент. И с кого бихме разговаряли първо? Ние две седмици водим разговори. Втория мандат край? Не става ли дума за вече за втория мандат или става дума? С ултиматумите, които ни се поставят от първия ден колегите от Продължаваме промяната, подкрепа без участие в правителство, без ние да имаме каквито и да е претенции за това кой ще бъде министър в правителство, което ние ще подкрепяме, не става. Ние държим да бъдат уважавани нашите избиратели. Добре. Ние искаме представителство и споделяне на обща отговорност. Защото, съгласете се, че тенденцията, към която те вървят, изпълнителната власт от едните, а парламентарния контрол от другите, е нещо, което се случва съгласно Конституцията. Не защото техните съпредседатели така са решили. В този смисъл пред нас има и други варианти. Пред тях няма. И аз го видях това на всички разговори, които проведохме. Тоест с ДПС и с БСП, с подкрепата на ДПС и БСП бихте управлявали? Един момент. Всички други парламентарни групи заявиха, че няма да подкрепят мандат на Продължаваме промяната и Демократична България. Ама вие бихте ли били щастливи да подкрепят вашия? Ние сме казали, че тези разговори не са безцелни и не са безмислени, които водихме с Продължаваме промяната и Демократична България. Искаме да споделим заедно отговорността, защото българските граждани са ни натоварили с най-голяма степен от своето доверие. Но никой от нас, нито с 64, нито с 69, някой може да носи отговорността сам. Ние сме наясно, че не сме самодостатъчни. Ние сме управлявали и в коалиционно правителство, и в правителство на малцинството. Знаем какви компромиси се правят. Знаем какви са рисковете, когато се носи цялата отговорност. За това говорим за споделена отговорност. За това говорим за правителство, в което можем да изведем общи приоритети. Тези приоритети са не на ГЕРБ, не на Продължаваме промяната и Демократична България или на някой друг. Това са приоритети за България. Те отказват ли заедно да застанем зад еврозона, зад Шенген, зад борба с инфлацията? Ако отказват да работим заедно за това, добре. За това предложихме друг вариант. Всички партии, които са готови да споделим тази отговорност, да излъчат личности, така наречено правителство с експерти или политици, ако можем да постигнем съгласие по този въпрос, това правителство може да бъде с мандат определен времеви или с изпълнение на някаква цел. Ето, например, господин Денков. Той е човек, когото ние в ГЕРБ СДС познаваме добре. Той беше заместник министър в нашето правителство. Беше съветник на господин Красимир Вълчев, министър на образованието. От 1% учени, така беше обявен днес от Кирил Петков, но да, ние познаваме неговите качества на учен. Той е личност, която защо Продължаваме промяната не излъчат в едно подобно правителство. Добре, да чуем самият академик Денков от Продължаваме промяната, също така кандидат за премиер в това обявено правителство. Не знам дали да кажа думата кандидат. Добър вечер. Добър вечер. Защото още не е стигнало до мандата. Още не е стигнало за втория мандат, така че в момента няма никакъв официален кандидат. Имаше една информация, която беше предоставена на ГЕРБ СДС, за да могат да решат какво да правят с първия мандат. Така че това е... Има ли шанс за компромис или отиваме на избори? Много добър въпрос. Аз ще почна с това, че има шанс за много компромиси. Но има и невъзможни компромиси. Невъзможни са компромисите, когато си поел ангажименти към избирателите. И това беше казано и от госпожа Атанасова. И след това ти не ги спазваш. Ние сме поели два ангажимента, те са още от преди изборите и те са, че няма да подкрепим първия мандат на ГЕРБ СДС и също така няма да участваме в съвместно коалиционно правителство с ГЕРБ СДС. Това нещо беше нашата основна линия в нашата кампания.
Още първата вечер в появата на резултатите от изборите го казахме ясно. За да избегнем опасността да повторим миналия парламент, всъщност решихме да тръгнем по друга линия. И тази друга линия е да инициираме всички възможни компромиси, с които обаче не нарушаваме нашите обещания към избирателите. Достатъчно компромиси ли направихте? Защо тогава предложихте само ваши партийци? Дори и Демократична България не направи така. Не, нека първо да припомним, че избора на председател на това Народно събрание всъщност стана по начин, по който ние предложихме. Това беше наша инициатива. Радвам се, че намерихме разбирателство в това отношение, за да стартира работата на Народното събрание. След това ние предложихме да подготвим заедно законодателна програма. Нашите симпатизанти не бяха много щастливи от това, че инициираме този процес, но ние сме убедени, че това е правилният начин. И всъщност отново се радвам, че ние успяхме да стигнем до една доста добра законодателна програма. След това ние предложихме да почнем да работим по управленска програма, в която, ако намерим съгласие, да кажем, ето това е основа на едно правителство, което може да се подкрепи. Така че има доста неща, които направихме, именно за да избегнем повторение на ситуацията от предишния парламент, което никой не иска. Добре, пак повтарям, защо предложихте само партийци? Човек, когато иска да бъде подкрепен, или очаква да бъде подкрепен, пък трябва да направи нещо. Първо, тезата, че са само партийци, изобщо не е вярна. Единственото, което беше водещо в случая, кои са експертите, специалистите, които могат да бъдат събрани в един кабинет, да работят като екип, за да изпълнят тази управленска програма. Продължаваме промяната са само партийци. Нека да, защото това са хора, от които всеки един е експерт в съответната област, на които аз лично имам доверие и знам, че бихме могли да работим като екип. Само да поясня, че 6 човека в този списък всъщност са предложени от Демократична България и те ги знаят много добре кои са. Така че тезата, че Демократична България се е дръпнала от този кабинет, просто не е вярна. Не казвам, че се е дръпнала. Те не предложиха партийци, вие предложихте партийци. Може би нямате други експерти. Не, ние имаме експерти, но когато се прави кабинет, трябва да бъде от хора, на които имаш доверие, че ще могат да работят като екип. Само да поясня, защото може би има неразбирателство. Един Александър Йоловски, който беше заместник министър на Божидар Божанов. Аз съм работил с него, докато бях в Министерството на образованието и науката. Или един Иван Кръстев, който между другото също е бил заместник министър в кабинетите на Борисов. Той е от съвсем друг политически спектър, но това е безспорен експерт в областта на социалните политики. Така че избора на тези хора не е по партийна линия, той е изцяло въз основа на това, може ли те да се съберат като екип, който да работи заедно за изпълнение на тази програма. Сега, искате ли обаче ГЕРБ да направи правителство, подкрепено от други, за да си решите кампанията за местните избори? Не, никога това не е стояло пред нас като въпрос. Въпросът, който стои е, когато дойде време за нашия втори мандат, защото, както казах, ние сме обявили, че няма да подкрепим първия, как бихме могли да постигнем правителство, съгласие за правителство, което да изпълнява тази законодателна и тази управленска програма. Това е въпросът за нас. Ами ако сте се скарали преди това на първия мандат, как ще се оправите за втория? Аз не съм се карал с никого. През цялото време обясняваме какви са правилата. Ако погледнете от първия ден до днеска, през цялото време ние обясняваме едно и също нещо. За разлика, например, от колегите от ГЕРБ СДС, които в едно изказване на един човек или в три изказвания на трима различни човека в един и същи ден, ще видите всички възможни варианти. Това е, което ние не правим и през цялото време казваме едно и също нещо. Компромисът не трябва ли да се договори преди първия мандат още, за да стане? Точно за да помогнем на ГЕРБ СДС да реши какво да прави, ние си свалихме всички карти на масата. Много хора ни опрекват и казват, а вие защо тръгнахте по техните искания да пишете програма, да представите правителство? По една проста причина. А ако ние не го бяхме направили, тогава те щяха да имат основания да кажат нещо крият, нещо не знаем и затова не можем да вземем решение. Ето сега знаят всичко, могат да вземат решение, те имат правото на това решение за първия мандат, като дойде време за втория, тогава ще решаваме. Като дойде време за втория, има ли мърдане от тия хора, които сте дали сега? За момента нямаме никакви основания. Затова аз не видях някакви критики, освен това, че този бил по-ляв, другия бил някакъв друг. Всичките са експерти. И самия факт, че от едната страна е примерно Иван Кръстев, а от другата страна е
професор Тагарев показва, че изобщо не са ни интересували политическите окраски. Единствено, което ни интересува, е могат ли да свършат работа. Кратка реплика само. По-скоро въпрос. И то е към по отношение на това, което са обещали на избирателите си. Никаква подкрепа на ГЕРБ за първия мандат, никакво правителство с ГЕРБ. А с другите, господин Денков, обещахте ли на избирателите си, че ще управлявате? И ги назовете, защото многократно казвахте, ние ще представим програмата си и ще говорим с всички други. Това са Движението за права и свободи, БСП, с които вече управлявахте, ИТН, с които вече управлявахте. Нека да продължим, да. Да. Аз мисля, че през цялото време така чуваме обвинения, казани от най-различни хора в ГЕРБ. Всъщност цялата тази пошилка е свързана с това, че ГЕРБ не знае какво да прави в момента. Ние се опитваме да им помогнем да вземат решение и това решение да бъде правителство, което ще може да работи по общите ни приоритети. Вашето правителство, а ние да ви подкрепим с втория мандат. Отговорете ми къде световната политика има такъв прецедент. Втория да поставя условия, първия да не може да реализира мандата си, само и само защото да. Втория така е заявил на своите избиратели. Ние не сме поставили такива условия. Напротив. Значи ние сме ви дали възможността вие да решите какво ще правите. Решете с първия мандат и тогава да, ние ще решим какво ще правим във втория. Господин, ако в тази цялата работа има много блъфове, да не стане така, че вие да загубите точно от едни нови избори? Това е така въпрос, който ми позволява много ясно да кажа отново нещо, което виждам, че много трудно се вярва в него. За да правиш блъф, ти трябва да имаш скрити карти и да не казваш какво имаш. Ние сме свалили всичко на масата. Да, струваше ни критики. Защо работите по програмата? Защо си показвате министрите? Но ние сме свалили всичко на масата. Как се прави блъф с открити карти? Тук се поражда вече въпроса, дали не пък не ви изиграха, като си свалихте картите? Дали не ви предизвикаха? Аз не виждам причина да се срамувам от това, че ние сме подготвили една добра законодателна програма, една не лоша управленска програма, това е друга тема за критиките към нея, и един доста добър министерски съвет. В него има прекрасни експерти, които биха могли да работят. Кой ни е изиграл за какво? Всъщност ние показваме, че сме готови да управляваме. Дали ще получим подкрепа ми, нека да решат другите. Разбира се, ако отидем на други дискусии с други партии, там ще влезат и други възможни неизвестни. Но в момента всичко, което е свързано в дискусиите с ГЕРБ, то е на масата. За вашата коалиция поиска оставката на шефа на следствието Борислав Сарафов. Една власт иска оставка от друга. Какво става там според вас в този случай? Разбира се, изключително притеснително е да стават атентати срещу която и да е институция или срещу хора в България. Това, което нас ни притеснява от обясненията днес, е, че се оказа, че атентата може да не бъде срещу институцията, може да бъде атентат срещу истината. Това е много тревожен сигнал, който създава и подсилва усещането, че може би нашата правосъдна система не работи добре. И ето тук имаме пълно съгласие с ГЕРБ, че трябва да продължи и да се направи реформа в правосъдната система, защото това, което видяхме днес, може би е просто симптом на проблеми, които ние казваме, че има от години. Мнение от анализаторите. Как изглежда случая с взрива по пътя на Иван Гешев днес? Иван Брегов, юрист. По принцип, до сега се говореше, че някой се опитва да установи политически контрол над прокуратурата. Сега вече можем да се убедим, че никой не иска да контролира политически и да се върнем към два проблема. Ефективно разследване върху дейността на главния прокурор, включително дали може да си самоорганизира инсценировка и достатъчен обществен надзор върху цялата дейност на прокуратурата чрез прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Това само помогна тази тема да се качи по-високо в политическия ред поради тази обезателност, тази конкретика. Какво е според вас това? Казвате ли, че е инсценировка? Казвам, че не знаем дали можем достатъчно ефективно да разследваме този случай и да имаме обективни данни, върху които да направим изводи. И това е достатъчно тревожно, когато има такова несъответствие относно една от трите власти в българската държава. Стойчев. За мен тревожно е, че взривно устройство от подобен калибър може да бъде взривено на публично място в България, независимо кой го е сложил там.
независимо дали е атентат, дали е инсценировка, няма никакво значение. Важното е, че в, както се казва, страна членка на Европейския съюз, през 23-та година някой може да взривява бомби в крайградски, да кажем, райони, каквато е вилната зона Ярема. Това показва криза на държавността категорично определено. Допреди, да кажем, 5-6 години беше немислимо, като че ли да се върнем към тези времена от 90-те, в които гърмяха бомби под път и над път. Искате да кажете? Нямам контрареплика особена, но смело мога да кажа, че ако господин Гешев е някъде като носител на съдебната власт, лицето носител на тази власт, той трябва да излезе и да даде публични обяснения, а не неговия заместник, не госпожа Сийка Милева. Той трябва да застане пред българското общество и да каже какво се е случило. Господин Стойчев. Сега, красотата на едноличните институции, която и президентската, която и институцията на главния прокурор, е, че те не дължат дали обяснения по целесообразност своите действия. Те решават еднолично. Разбира се, законосъобразност също, но в ситуация, в която нали, не е установена някаква незаконосъобразност действието на главния прокурор, или както при президента, няма основание ние да му вменяваме така вина през медиите и да твърдим, че той е виновен за нещо или невинен специално за нещо. Може ли реплика? Да. Член 129 алинея 5 Конституцията на Република България изисква съдиите, прокурорите и следователите да не уронват престижа на съдебната власт. А член 170 от Закона за съдебната власт изисква главният прокурор да налага високи професионални и етични стандарти. Мисля, че на това никой не може да се противопостави и това не е целесъобразност. Това е необходимо обяснение. Дали в рамките на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет, с извънредно заседание след празниците, дали с някакво публично обращение, каквито господин Гешев въведе като традиция за изказванията си, той трябва да отговори на тези конституционни и законови разпоредби. Тук веднага въпросът винаги опира до следното. Кой дефинира кои са тия високи стандарти? Кой определя стандартите? Практиката на Конституционния съд и практиката на Върховния административен съд по приложение на дисциплинарните производства е дефинирала тези стандарти и ние можем да ги изведем много спокойно. Без действително особена тревожност. Случая Красьо Черния наложи няколко дисциплинарни уволнения и на членове на Висшия съдебен съвет, и на редови съдии, прокурори и следователи. Те са изведени и ясни. Ние няма какво да толкова. Добре. Не предполагах, че точно армията ще бъде най-миролюбивата тема тази вечер, но утре е Гергьовден. Това е важен ден. Военните празнуват, ще има парад. Добър вечер на адмирал Емил Евтимов, началник на отбраната. Добър вечер. Какво е самочувствието на армията преди утрешния парад, когато се води истинска война на няколко стотин километра от нас? Самочувствието на мъжете и жените под пагон заслужено е високо. И те наистина могат да посрещнат професионалния си празник с удовлетворение. Удовлетворение, идвайки от положения труд. Още преди войната в Украина започнахме редица мероприятия по повишена бдителност, по суша, въздух и земя, които търпяха своята динамика през цялата година, включително до настоящия момент. Мисии и операции зад граница, фокусване на Западните Балкани, запазване мира и стабилността. Основен. Ние сме основен контингент в операциите на НАТО и Европейския съюз на Западните Балкани. След две седмици ще домакинстваме конференция на началниците на отбраната от Балканския регион, където продължаваме нашето сътрудничество в тази насока. Близо до населението. Наводнения, пожари, медицински евакуации. Миналата панорама показахме репортаж от наводненото Каравелово, където една жена се обърна с много топли думи към момчетата и момичетата от 61-ва стрямска бригада. Сега, често ли чувате благодарности за тези неща, като казвате наводнения, цивилни задачи, Спартана, който изпълнява такива мисии? Чуваме благодарност, това е много трогателно, но нашите действия са насочени не към благодарността, а това да бъдем наистина стожер на държавността и сигурността в държавата и да бъдем помощ на населението. Ако говорим така за трогателно послание, за благодарност,
На 6 януари на Богоявление извършихме една медицинска евакуация, родилка от Силистренско. Със средства на ВМС, на военновъздушните сили. Жената след време каза: знам, че дължа живота си на много хора. Не знам кои са, но искам да им благодаря. Но има и послание в нейните думи, че хората трябва да разчитат на институциите, на държавата. Държавата е жива, държавата работи и ние се стремим наистина да бъдем основен елемент от тази държавност. Обаче защо за армия не се говореше много в политическите кампании, освен във връзка с Украина? Аз мисля, че е разбираемо. На фона на пандемия, последствия от пандемията, проблеми с енергоносители, инфлация, поскъпване на живота, политическа криза. Едва ли посланията към избирателите, основните послания са по отношение на развитие на армията, но аз наистина вярвам в мъдростта на нашите политици. Следим програмите на политическите партии. Мисля, че добре е застъпена тематиката по отношение на развитието на армията. Искам да кажа, че от своя страна, от наша страна, от военната експертиза, се постарахме те да бъдат информирани. И в течение на годините с провеждането стратегическия преглед, много подробен доклад към парламентарно представените партии миналата година на консултативен съвет при президента, реално състояние на армията, с описани ясни приоритети, над 12 проекта, които залегнаха и в изпълнението на решението от предния парламент за инвестиционна план програма. И в тази обстановка си позволявам да отправя един апел, нали, към нашите политици. Това е нашия продукт. Считаме, че е добър документ. Моля, подкрепете го, за да дадем вяра на мъжете и жените под пагон. Да продължава да изпълнява задълженици в тази трудна и предизвикателна обстановка. Говорите за превъоръжаването, нали? Да, инвестиционната план програма за превъоръжаване. Сега, пред очите ни обаче въоръженията и тактиките се променят буквално всеки ден. Виждаме, някакви чудеса стават по фронтовете в Украина. Готова ли е българската армия да защити българската национална сигурност? С това, което разполага. Всеки военен конфликт, Сирия, Нагорен Карабах, Украина, дава тласък в военното дело. Въпрос е колко бързо се реагира, колко бързо се адаптираме към тези условия. Дори с въоръжението и техниката, с което разполагаме, подкрепено от съвременни технологии по отношение на комуникация, наблюдение, целеоказване, целеразпределение, наблюдение, те имат своята ефективност. И затова дори и призивите за помощ на Украина не са само за западни системи, ами за образци от съветско време. Те още са ефективни. Но трябва да признаем, че те са на прага на възможностите. Развитието на нови системи, нови образци, въоръжение и техника наистина поставя големи изисквания към отбранителните способности и мисля, че върви в правилната настока. С това, което сме определили като необходимост, при подходящо финансиране, мисля, че ще продължим да бъдем адекватни. Вие споменахте Украина. Как се оценява българската помощ за Украина навън? Имам предвид това, което е гласувал парламента. Четах и анализи, където като бруто сме на около 6-то място по принос към по военно-техническа помощ за Украина. На 6-то място? На 6-то място. По отношение, имаше и приказки и даже някакво подозрение, нали, че това, което предоставим е старо, може би не така ефективно, но трябва да ви кажа реакцията на колегите, с които работихме заедно по предоставянето на тази помощ. Те бяха учудени от качеството, от състоянието, от начина на поддържането на това, което сме предоставили. Ние показахме уважението си, отношението си към украинския народ с качеството, поддръжката на въоръжението и техниката, което сме предоставили. Това е външна оценка, нали? Това е външна оценка. Няма да ви питам от кого. Добре. Вие участвате в така наречения формат, обаче Рамштайн. Това е формата на страните, които подкрепят Украина. Те са 50, нали така? Повече от 50. Да. По-правилно да се каже военно-контактната група за помощ за Украина, да, на формата Рамштайн. Да, за да бъдем точни. Кой е най-големият урок, който вие научихте
и който ще помогне реално на българската армия? Аз мисля, че народът го е казал. Помогни си сам, за да ти помогне Господ. И това има измерение, нали? Както в национален, така и в колективен мащаб. Ако Украина не беше в състояние да отблъсне и да удържи на агресията в първите дни на инвазията, сега ще да говорим в мисъстро в тотално различен, нали, геополитически контекст. Но те издържаха. Слава Богу, ние не сме в такава ситуация да разчитаме само на себе си. И като казвам, помогни си сам, ние трябва да бъдем солидарен съюзник по отношение на развитие на отбранителни способности. Защото ако ние не развиваме наши способности, създаваме вакуум, създаваме допълнителен ангажимент на нашите съюзници. Не бива да бъдем вакуум по отношение на способности. И аз преди време казах, преди 2 години, че ние изоставаме в регионален мащаб. Ако гледаме държави, които са съвместими по население, по брутно вътрешен продукт, някак си не стоим добре. Но се върна на Рамщайн. Годините на относителен мир след края на студената война дадаха повод на държавите да не инвестират толкова систематично в отбранителни способности, в военновременни запаси, в мобилизационен ресурс. Изведнъж това се оказа като критично важно. Индустриален капацитет, логистика. Немислими са продължителни военни действия без индустриален капацитет и логистика. За радост, ние в споменатия стратегически преглед добре отразихме тази тенденция и нашите логистични органи в момента работят много добре, включително и по отношение на военно-техническата помощ за Украина. Тоест, съюзници. Да. Тоест, казвате, че превъоръжането няма алтернатива. Така? Няма алтернатива. Адмирал Емил Евтимов. Сега още малко ще останем на темата за Деня на Свети Георги и след това ще се върнем на политическата криза. През април българинът Георги Пеев спечели златен медал на световното първенство по трансплантирани атлети в Пърт, Австралия. Той ще празнува утре своя имен ден, а Петър Георгиев се срещна с него в Хасково. Това е моментът, в който Георги Пеев стъпва на световния връх. Сърцето бие силно. Той е на друг мъж, а бъбрекът на майка му. Пътят до тук е дълъг. Сега е шампион по плуване на 100 метра бруст. Но той би казал, че е по-скоро шампион в играта на живота. Спорта за мен е средство повече. Ако щеш дори средство за възпитание, сина ми го възпитавам да спортува. Мене като ми писне от всичко, най-много обичам да излезе на сложени слушалки в ушите, да тичам, да се откъсна, да. Беше такова тича, като бях много зле и с сърдечна недостатъчност, с бъбречна недостатъчност, нямаше как. Просто аз не можех да си кача стълбите го вкъщи, камо ли да спортувам. Беше тежко, ама нещата се таковаха. Промениха в добра посока. На 35 години Пеев разбира, че се нуждае от 2 трансплантации. Първо е сърцето, а после бъбрекът. След втората през 2015 водата му помага да се възстанови. После плуването се превръща в мисия. На следващото лято отива на европейско първенство в Финландия. Първото ми плуване няма го забравя никога, защото така се падаше по серии, беше на 50 крол. Аз скочих и ги изплувах и станах втори. И толкова много се зарадвах, защото си казах, нали, аз мога, не от медала, не от това, нали, че съм на стълбичката съм се качил, по-скоро от това, че влезнах и излезнах от другия край. Ние не сме спортисти в ония смисъл на думата, да гоним някакви резултати, времена и така нататък. Например, ако изплувам 100 брус за 1.30, много се радвам, защото това е много хубаво време за моята възраст. Не само, че съм трансплантиран, но това си моите вътрешни радости. А пък големите
големите успехи са въобще да отидеш и да, там да се представиш. На кое место си има абсолютно никакво значение. Просто тук стана фурор някакъв заради златния медал. Дали аз съм и аз много се зарадвах, защото това не съм си го и мечтал даже. Давай! Преди няколко седмици излезе от басейна с най-добро време в Австралия и стана национален герой. Давай, Жоро! Приятелят му Огнян Ганчев, заминал за Пърт със сина си Мирослав, спечели бронзов медал в друга дисциплина. И така почти всички представители на България се прибраха с отличия. Ние бяхме най-малкият отбор, докато най-големият беше от 244 човека Австралия. Англичаните бяха към 200 човека. Водеха 7 масажисти, водеха треньори, водеха лекари с тях. Бяха общо над 300 с придружаващите лица. Ние трима. Смее се с ирония. Златен медал – нищо работа. Той даже не плува често. Тренира на асфалтовата алея в парка в Хасково. И от време на време в басейн. Но в друг град. Ходиш до Велинград? Да, ходя до Велинград. Плувам там и се прибирам пак в Хасково. А защо ходиш там? Защото тук няма плувен басейн, в който мога да плувам. Няма нито открит, нито закрит. Няма да спре да ходи до Велинград. Казва, че го прави за себе си. Но и за хората, които имат нужда от вдъхновение. Ако мога да дам кураж поне на един човек в състоянието, в което аз съм бил дъчак или трансплантиран, който не си вярва, че може да живее активно, за мен това е успех. Това е много по-голям успех, отколкото всички медали. Това и повечето съм ги подарил. А те са много. Останали са няколко. От Финландия, от Витоша 100 и златото от Австралия, за което всички говорят. Много хубава изработка, много хубаво ги правят. Mm-hmm. Това е от сега. Последния. Когато ги погледнеш тези медали, за какво си мислиш? Да не има повече хора като мен да имат такива медали. Повече трансплантирания са по-активни. Затова си мисля. Тия медали са и на... Искрен се казвам, чето сърце нося. Въщеш, дори на майка ми, която два пъти ми е давала живот. Един път, като ме е родила, и втори път, като ми е дарила бъбрека си, за да мога да живея нормално. Тия медали са и на всички хора, които ме подкрепят. Те не са малко. Така че това е важното. Не всички му се възхищават. Признава, че някои го смятат за безразсъден заради риска от отхвърляне. Но за него каузата си заслужава. Да увеличи броя на трансплантациите в България. Да направи призив за храброст. Най-храбрият акт в това, което аз съм докосвал до него, е всички онези хора, които са решили да дарат органите на своите близки и да спасат човешки животи. Няма по-смела постъпка от това нещо. Храбростта не е това, каквото се случва в Украина. Това там е глупостта. Не е храброст да вземеш едно оръжие да да изтрепеш едни хора. Това е глупост. Не е храброст да вземеш друго оръжие и да се защитаваш. Това е от по принуда. Храброст е да спасяваш човешки животи. Но силата на спорта и дарителските кампании не са достатъчни. ПФ припомня ролята на държавата. И не вярва, че липсата на редовно правителство помага на когото и да е. Не, малко е тъжно да гледаш как се харчат 100 милиона за безмислени избори, макар че може би това не е най-точното сравнение. И в същото време на някакво дете за много скъпоструваща операция в чужбина му трябва 200 хиляди и има дарителски кампании, защото той е дете на то на 2 години, какво е виновно? За това не търси вина, а начин да помогне. И докато плуването дава кураж на някого, той няма да излезе от басейна. Ако повечето хора обичат живота, поне колкото аз го обичам, смятам, че живеем в по-друго общество. Така смятам. Аз наистина много обичам живота и хората. Спасяваш един, спасяваш целия свят. Така свършваш списъкът на Шиндлер. Дори един човешки живот да бъде спасен, спасяваш целия свят. Връщаме се този път от към коментаторите към политическата тема, политолога Стойчо Стойчев, юрист Иван Брегов. Виждате ли политическа храброст днес, господин Стойчев? Чак за храброст може би не е настъпило времето да я очакваме, да бъде проявявана. По-скоро да виждам така дълновидност, която липсваше в известно време в българската политика, и тая дълновидност върви към по линията на постигане на съгласие и на най-малкото на нормална среда, в която да се роди такова съгласие по някакви приоритети, за да може
институциите да излязат извън състоянието си на блокаж, в което се намират в момента, и да произведат положителен резултат за гражданите. Няма как да не отбележим, нали, че в последните 3 седмици, 4, ГЕРБ и Продължаваме промяната се говорят. Скоро не се говореха, се замеряха с обиди през медиите. Това беше лайт мотива на миналата година, сигурно и на по-миналата година. Но изненадата е, че не си говорят по инициатива на ГЕРБ, каквато инициатива имаше отдавна, а си говорят по инициатива на Асен Василев, който предложи тая работа с ротационното председателство на председателството на парламента. И това събра депутатите от двете парламентарни групи в разни формати и продължи до ден днешен. Те вече имат обща законодателна програма, обща управленска програма. Аз не виждам от тук нататък каква ще бъде спънката те да направят работещо парламентарно мнозинство, което всъщност е по-важният момент тук, а не толкова кабинета с министрите. Кабинет с министрите, които извадиха Продължаваме промяната, е просто една оферта. Срещу нея ще има контраоферта. Най-накрая, както се казва, офертиращите страни ще стиснат ръцете върху нещо общо. Аз така си мисля и съм оптимист в това отношение, защото трябва да има много силен стимул, след като си водил кампания, в която обясняваш, че ти си доброто и ще премахнеш злото, което е ГЕРБ. Една седмица след изборите, всъщност, да им кажеш, шалат да си говорим по разни политики, програми и така нататък. Това означава коренна промяна и тази промяна не може да бъде обяснена с политически аргументи. Тя се обяснява с някакви други неща, които са извън на моята сфера на анализ. Въпросът е, че тези партии вървят към нещо общо, независимо, че си говорят лоши неща, спорят през медиите, няма как изведнъж да се запрекръщат, разбира се, защото най-малкото избирателите са проблем в този случай. Нещо да уточни, академик Денков? Аргументът е политически е напълно ясен и ние го казахме много пъти. Не искаме да повтаряме живота на предишния парламент. Правим всичко възможно, за да излезем от този сценарий, който се реализира в предишния парламент. Това е политически подход. Иван Брегов? Значи, в философията на политиката и на правото след Втората световна война има един наложен стандарт за непринудената сила на по-добри аргумент. Ако българския парламентарен живот се върне към този стандарт, това е някакъв успех. Сега, кое е непростимото? Непростимото ще бъде, ако всички много искаме съдебна реформа, а получим исторически компромис. Това е непростимото. Това е от едната цена на везната. Доцент Стойчев говореше за политическа храброст. От друга страна стоят приоритетите на държавата, които изискват храброст. Никой не помни заменките на гори по времето на тройната коалиция за апетитни имоти по морето. Обидно е, българското Черноморие е съсипано. Факт е, но всички помнят, че тройната коалиция влезе, направи България част от Европейския съюз. Хубаво ли лошо беше тогава? Да има тройна коалиция. Беше лошо, но България сега на политическата карта е една цивилизована държава. По милост, но е в лагера на добрите и сигурните. А това е политическа храброст. Рискувам след тези мои думи да бъда наречен коалиционер или нещо подобно. Не, аз знам каква е цената на това. И има нещо друго, което ПП и ДБ трябва да научат според мен след този урок. До сега всички искаха да мачкат Борисов. Но на Борисов едно от оръжията тук на колана му е българската прокуратура. Гласувайте законопроекта, който екипа на Надежда Йорданова изработи, екипа на Крум Зарков доразви и ще махнете една част от оръжията. Тогава вече може да има някакво снизяване или уязвяване. Но докато няколко политически сили, не казвам една, а няколко, могат да си позволят да имат силно влияние в съдебната власт, този, който се опитва да надделее над тях, ще бъде изгубен. Този път госпожа Атанасова има реплика. Борисов и ГЕРБ не ползва оръжия. Особено друга институция да е тяхно оръжие. Ние многократно не само сме потвърдили, но работихме дълго. Академик Денков знае и всички колеги, които бяха в преговорния екип по коментарите за правосъдна реформа, знаят, че ние ще участваме в това дело. А именно, не само това да стане част от реформата, изискуемата по плана за възстановяване и устойчивост, ами да я реализираме заради българските граждани. Не само възможността за разследване на главния прокурор. Реформата в КПКОНПИ също е наш приоритет и това е част от нашата законодателна програма. Правим го, защото ясно осъзнаваме,
че разделението в българското общество за, против съдебна, правосъдна реформа може да бъде преодоляно, а не да се купаят допълнителни пропасти, само с храбростта на политиците. А вие готови ли сте заедно да подпишете стратегия за съдебна реформа, защото настоящата е изтекла през 2020 година? Ето една провокация. Да видим има ли готови политически изобщо сили. Изобщо не ме провокирате. И за това сме говорили на тези срещи. Да, готови сме. Добре, обаче, господин Брегов, използвам случая, че ще представяте стихосбирка. И сега като отворих, виждам там едно стихотворение «Трудните дела». Uh-huh. И искам да ви попитам. Най-трудното дело е компромиса, нали? Да, стига той да има достатъчната дълбочина и държавническа цел. Обаче, как се прави компромис в България? Компромисът е, може би, винаги, как да кажа, винаги възможното и единствено възможното в България, но на думи ние представяме компромиса като нещо лошо и се опитваме да защитаваме крайни позиции. Затова влизаме в един дисонанс със собствените си твърдения, когато трябва да вземем решение. И това нещо някои го наричат липса на почтенност, други го наричат така, привидност, трети го наричат фасадност на институциите, на демокрацията, на въобще на публичното поведение. Много неща могат да бъдат казани. Факт е, че българските политици са склонни да правят компромиси, но публично, като светнат прожекторите и камерите, като заработят, излизат по-твърди хардлайнери от най-твърдите в света. Коя е дълбоката причина обаче? Виждате в съседна Сърбия, че насилието е заразно. Не виждате това нещо. Да не би пък да се окаже, че нетърпимостта е заразна и е заразила всички ни и не може да се стигне. Опитват, мъчат се нещо, вървят някакви пътища, ход, контраход. Аз ще си позволя да дам една друга перспектива, която може да изглежда много наивно, но ще я кажа по-добрата историческа перспектива, от която България днес гледа. С много катастрофални, трудни резултати. Нали? 30 години по-късно от 90-та година България е втората държава в Европейския съюз с най-нисък държавен дълг. Българският лев е вързан за сигурна валута. Икономическата среда не е най-добрата, но е щогоде предвидима. И ни остават множество други усилия, които вече да подобрят качествено средата тук, за да остане човек да живее в България и да прави бизнес и да се чувства сигурен. Това налага компромиси и това е постижение наше като общество, че не сме минали през такива драматични спадове. Добре, можете ли вие, айде, понеже аз питах политиците, ако искате пак ще ги питам, как си представяте един реалистичен компромис в момента? В едно изречение, буквално, защото... Как си го представяте реалистичния компромис? Първи, втори, може се... С втория мандат, тъй като проблемът е как се обяснява това единодействие за избирателите на Продължаваме промяната, които са гласували за своите депутати, за да ходят и да премахнат злото ГЕРБ от държавното управление. Сега как ще им обясним, че те ще правят нещо заедно? Не можем да им го обясним, но не можем да спрем ГЕРБ да гласуват за нашите министри, когато ги предложим в залата. И така ще бъде пакетирано. Как се казва, за да бъде храносмилаемо за актива на Продължаваме промяната. Господин Брегов, вие виждате ли? Трудно ми е да кажа дали това е. Аз самия често пъти съм човек, който предпочита чистите крайни позиции, но сега мога да кажа друго, което е видно. Продължаваме промяната и Демократична България имат 64 мандата. Нали? Така ще си и 4 депутати. Те са с няколко по-малко от предишните избори. ГЕРБ трудно скача над 70 или не ги достига. Ако това ще е една изтощителна дълга битка, в която ние да се уверяваме колко няма да стигнат и двете, първи и втория в политическия пейзаж до 70-ма депутати, защо трябва да го правим? Ако Възраждане ще бъде втора или трета политическа сила, аз лично ценя личния си живот, собствеността си и сигурността си. И не искам някой да ги поставя под съмнение. Чисто егоистично трябва да се замислим за това. Академик Денков? Ще се върна малко на въпрос за компромис. Има причина, поради която компромис стана така мръсна дума. Неприятна дума, мръсна дума в България. Е. И причината е, че на няколко пъти надеждите на хората за промяна, от която имаше нужда, бяха излъгани именно под формата на компромис.
Така че моят отговор е, че какъвто и компромис да правим, той трябва първо да налъже хората и второ трябва да доведе до резултат, защото следващия исторически компромис може да ни превърти играта, както казваме ние, за следващите 15-20 добре. Години. Вие виждате ли го този компромис? Реалистично, айде така да кажем. Аз смятам, че може да се намери компромис, но трябва ясно да са очертани рамките и един от хубавите резултати през тези 3 седмици е, че рамките общо взето са ясни. И илюзиите, че другия може лесно да изкочи от неговата рамка, която е сложил, мисля, че приключих. Аз имах усещането по време на тези обсъждания, разговорите с журналистите, че през цялото време си мисля, че ние имаме някакъв друг план, скрит и така нататък. Няма. Дайте да видим това, което е ситуацията днес, от наша страна, от тяхна страна, къде може да има пресечна точка, ако искаме да свършим нещо полезно. И това не може да стане с исторически компромис по начина, по който беше правено преди. Много илюзии се изчерпаха вече. Включително и илюзията кой как ще бъде позициониран за напред. Да, ГЕРБ са 69. Преди бяха 67. Но ние сме коалиция с СДС, докато нашите колеги са, мисля, че 7 партии, 77 сдружения, няма значение. Стига да не се налага всички да бъдат питани какво е компромис и как да го направят. Знаете ли, аз докато гледах материала за рекорда и този наш сънародник с присъденото сърце, който каза още 100 милиона, ако се дадат за 6 избори, те могат да бъдат похарчени за друго, за спасение на живот. Е струва ли си да не опитаме да направим компромис сега, а да изхарчим след 2 месеца още 100 милиона и да не спасим никого, включително и държавата си? Може ли? Да. На същия въпрос мога и аз да задам. Защо непрекъснато гледат към нас и казват, ама защо ще отиваме на избор? Също нещо мога да кажа и за вас. Защото... Да, вадим да подписваме тук, ако искате, ако сте се разбрали. Защото, господин Денков, вие сте непримирими. Ние направихме редица компромиси. Кажете, освен един... това, както казах, много илюзии ми се струва, че за това кой е самодостатъчен, вече не важат, нали така? Една дума за това какво е смелост и храброст днес. Една дума, господин Брегов. Да се лишиш от доброто и комфортно политическо бъдеще, да подействаш себе отрицателно в името на някакъв държавен обществен интерес. Стойчев. Да застояваш личното си мнение, защото то е все по-трудно да бъде удържан. Адмирал Евтимов? Съгласен съм с него. Да отстояваш позициите си. Академик Денков? Да се захващаш с задачи, които изглеждат почти невъзможни, но да се опитваш да ги направиш, да ги постигнеш като. Ползвам, че имам стихосбирката на господин Брегов и ще цитирам последните 2 реда от трудните дела. Победите и загубите са за смелите, решили да дадат сражение. Станахте класик с това студио, господин Брегов. Искам накрая да кажа... че загубихме оператор Олег Георгиев, един от екипа на Панорама, един от нас. Той беше смел и силен човек във всякакъв смисъл. Като характер, като физика, като професионализъм. Целият му професионален път беше свързан с националната телевизия. Той мина в националната телевизия последният четвърт век с Панорама. Засне чудесни кадри, като остави на нас най-лесното. Да разкажем какво е видяло окото му, неговото око. Ще го изпратим в други ден в 11 часа на централните софийски гробища и ще ни липсва. Днешната панорама завърши. Ще се видим след седмица.